Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви представя моята тридневна тренировъчна програма, която съм измислил за вас. Разберете ме, аз не мога да обърна внимание на всеки един от вас, който иска тренировъчна програма. Затова правя това абсолютно безплатно видео. Знам, че много от вас биха ме питали, ти къв си, че даваш тренировъчни програми, бе брат? Ами, ето това е моята 5-годишна трансформация. 2018-та бях едно дебело хлапе, докато през 2023 постигнах най-добрата форма в моя живот. Смятам, че това е една доста добра трансформация. Вие сами може да напишете долу в коментарите дали ви е впечатлила. Друго уточнение, което искам да направя, е, че тази тренировъчна програма съм я измислял аз по мои лични преференции. Ако вие искате нещо по-специално, то може да се свържете с мен на лично съобщение, където разбира се, мога да ви създам лична тренировъчна програма специално за вас, разбира се, която ще струва пари. От сега искам да ви предупредя, че аз безплатни тренировъчни програми по Instagram повече няма да давам, защото времето е пари. Така че, ако искате нещо, направено специфично за вас, то трябва да си заплатите за тази услуга. Не само аз ще ви искам пари за това, а и моите колеги. Така че не ме съдете за това. В днешното видео ще си говорим за тридневната тренировъчна програма, която е създадена за хора с заето ежедневие. Ако вие сте ученици и разполагате с цялото време на света, то по-скоро се ориентирайте към някоя 5-дневна или 6-дневна тренировъчна програма. Но ако сте заед, работещ човек, който има само 3 дена за отделяне за тренировки, то това е програмата за вас. Аз лично не харесвам тренировките за цяло тяло, затова съм създал 3-дневна тренировъчна програма, която да не бъде цяло тяло. Предлагам ви да започваме. Програмата е Push. Legs. В понеделник ще тренираме бутащите мускули, в среда ще таргетираме дърпащите мускули, а петък ще тренираме крака. Така че това е максималното, което успях да измисля. Нека да започваме с упражненията. Нашата бутаща тренировка, приятели, започва с лежанка с лост. Правиме три серии по 6 до 8 повторения, като с всяка една тренировка се опитваме да прогресираме на това упражнение. Лежанката е масбилдърът на гърдите. Тоест, ако вие успявате да прогресирате на лежанка, да слагате колкото се може повече килограми, за колкото се може повече повторения, то със сигурност вие ще покачите мускулна маса. Тя е отличен масбилдър не само за вашите гърди, но и за вашите рамене и трицепси. Така че нека всяка тренировка започва с нея, като се опитвате да прогресирате в този реп рейндж от 6 до 8 повторения. Давайте си зор и не бъдете пусита! Продължаваме с следващото упражнение, което е раменна преса с лост. Раменната преса приятели може да я правите в два варианта. Ако искате, я правете прави, ако искате, я правете седнали. Аз лично предпочитам да я правя седнал, за да имам по-голям контрол върху тежестта и да мога да се концентрирам максимално върху развитието на моето рамо. Повторенията отново са от 6 до 8, а сериите са 3. Като цяло, тук въжат абсолютно същите правила, които казах за лежанката. Гледайте да прогресирате колкото се може повече, защото по този начин ще изградите вашите рамене. Рамото е един от най-важните мускули в горната част на тялото, защото то създава този естетичен V-shape и ви кара да изглеждате по-широки. Това е един от най-добрите знаци за вашата мъжественост, така че наблегнете и на раменната преса. Последното базово упражнение, което ще направим за тази тренировка, ще бъде лежанка под наклон с дъмбели. Това упражнение ще го изпълниме в 3 серии между 8 и 12 повторения, защото тук целта е малко повече хипертрофия. Правете го под 30 градусов наклон, защото ако прекалите с наклона, ще изместите напрежението от горната града в рамото. Така че, за да имате максимален растеж на вашите горни гради, правете го на не повече от 30 градуса, защото не само ще изместите напрежението към рамото, Ами ще имате и повече болешки. Повярвайте ми, 30 градуса са перфектни за горната гърда. Нека преминем и към изолираната част на тази тренировка. Започваме с Чест Преса. Изпълняваме я в 3 серии между 8 и 12 повторения, точно както изпълнявахме лежанката с дъмбели. Това упражнение е уникално, защото имитира лежанката, обаче липсва елементът баланс. Когато липсва елементът баланс, вие може да се концентрирате максимално върху стречинг частта на упражнението и в същото време да изпитате една изключително добра контракция в горна позиция. Това наистина ви позволява да усетите мускула максимално добре и да се насладите на упражнението. Аз наистина много обичам това упражнение, просто защото мускулът го усещам уникално. Следващото упражнение, с което продължаваме, е разгъвания в страни за рамо. Тук изпълняваме 4 серии между 15 и 20 повторения. Това упражнение наистина трябва да докара максимално много метаболитен стрес в нашите рамене, защото това е един от начините те да пораснат. Разберете, че на това упражнение не трябва да се слагат много килограми, не трябва да бъде прекалявано скилата. Просто го изпълнявайте правилно, използвайте перфектна техника и ще видите уникални резултати във вашите рамене. Последното изолирано упражнение, което ще направим, ще бъде флайс за гърди. Три серии между 12 и 15 повторения. Като това упражнение наистина изолира гърдите по един доста добър начин. Наистина може да усетите доста добър стреч, както и много добра контракция. Нека продължиме и към упражненията за трицепс. Първото упражнение за трицепс от общо две ще бъде трицепсови екстензии или най-лесно казано трицепс. Push down. просто ще трябва да бутате лошчето надолу изпълнявате 3 серии между 12 и 15 повторения от това упражнение като наистина трябва да се концентрирате върху контракцията в долна позиция заключвайте и пускайте бавно това наистина ще накара вашия трицепс да гръмне докато изпълнявате упражнението но приятели, не трябва да бъде пренабрегвана дългата глава на трицепса за да не я пренабрегваме, накрая сме сложили още едно упражнение за трицепс, а именно разгъване над глава. От него също изпълнявайте 3 серии между 12 и 15 повторения, като така сме убедени, че сме ударили и трите глави на трицепса. Това, приятели, беше бутащата тренировка, а сега е време да пристъпиме към дърпащата. Денят е сряда, а вие започвате с базовото упражнение, а именно набирания. Тук, приятели, както при лежанката, ще се целим да ги изпълняваме възможно най-тежко. Между 6 и 8 повторения и, по възможност, гледайте да слагате допълнителна тежест. Например, ако вие на набирания в даден етап от време стигнете 30-40 кг за 6 до 8 повторения, то вие със сигурност ще имате гръб, който прилича на китайската стена. Уверявам ви, ще имате огромни латисимуси и наистина ще може да полетите с тях дори и без употребата на напитката Red Bull. Така че, приятели, изпълнявайте набиранията в 3 серии, между 6 и 8 повторения, като наистина те са мас-билдерът на латисимусите в тази тренировка те наистина ще ударат не само латисимусите, но и вашите бицепси, както и вашето задно рамо. Така че това е едно страхотно упражнение. Не е случайно абсолютно всички лостаджи имат доста добре развити гърбове. Следващото упражнение, с което продължаваме е гребане с лост. Гребането с лост от друга страна ще помогне изключително много на плътността на нашия гръб. Не забравяйте, че да имате широк гръб не е достатъчно. Трябва той да бъде плътен, така че правете гребане с надхват в 3 серии между 8 и 12 повторения. Наистина не ви съветвам да правите гребането в по-малко от 8 повторения, защото просто упражнението се усеща много-много по-добре, когато се изпълнява с една идея по-високи повторения. Това, което ви съветвам аз е да се концентрирате не само върху формата на упражнението, а на това да го усещате. Понякога на това упражнение може да си позволите леко читинг, защото когато използвате моментум, наистина ще можете да усетите упражнението малко по-добре. Третото упражнение, с което продължаваме, е придърпване на вертикален скрипец или на английски казано лят pull down. Това, което искам да уточня е, че ако сте правили набиранията с надхват, то правете скрипеца с вихватка или с подхват. Трябва да имате вариации във вашите тренировки. Така че не дейте да правите едно и също нещо, а смените хватките. Тук сериите са отново 3, а повторенията отново са между 8 и 12. Аз лично смятам, че това е един от най-оптималните репренджове за растеж и за сила, така че... Затова го използвам толкова често сред моите тренировъчни програми. Истина тук отново ще ударите латисимусите по един много добър начин, така че на скрипецът наистина трябва да се концентрирате върху това да усетите напрежението в латисимусите. За да ви пораснат латисимусите е много важно да имате добра стречинг фаза. Така че изпълнявайте упражнението в Full Range of Motion и се оставайте да увисне. Наистина по този начин ще усетите възможно най-добрият стреч. Следващото упражнение, с което продължаваме, е гребане с подпряни гърди. Когато вашите гърди са подпряни, вие ще може абсолютно да изолирате горният гръб и няма да включвате кръста в упражнението. Приятели, понякога гребането може да доведе до сериозни контузии, но ако вие го изпълнявате с хубава форма или сте подпряни, Както в този случай, вие ще изолирате кръста и той изобщо няма да участва в движението. Така че това е едно страхотно упражнение, на което задължително трябва да наблегнете, ако искате добра плътност на вашия гръб. Сериите и повторенията са отново 3, като повторенията този път са малко по-вдигнати, между 12 и 15, защото тук наистина ще се опитаме да усетиме колкото се може повече това упражнение. Вече трябва да забелязвате стила на моите тренировъчни програми. Първите две упражнения са по-базови, където трябва да се целим да прогресираме с килограмите, докато следващите упражнения отново са базови, но трябва да се концентрираме повече върху това да усещаме самият мускул. Латисимусите, приятели, завършваме с пул-овър. Това упражнение наистина ще довърши нашите латисимуси, а усещането на него трябва да бъде на 1000%. Наистина това е упражнение, на което трябва да се концентрираме върху това да усещаме максимално много нашите мускули. Така че, когато вие изпълнявате това упражнение, латисимусът трябва да ви гърми. Три серии, между 12 и 15 повторения, и вашият гръб трябва да бъде в рая. Наистина тези упражнения ще разцепат вашите латисимуси. Следващото упражнение, което ще направим, ще бъде за задно рамо. На мен лично за задно рамо ми е любимо упражнението обратен флайс. Това упражнение може да се прави във всяка зала, независимо дали на машина или на дъмбел. Все може да намерите 10 кг дъмбели и да почнете да ги разгъвате в страни за задно рамо. Тук сериите ще бъдат 4, а повторенията ще бъдат между 12 и 15. Като наистина искам да се концентрирате върху формата на изпълнение на това упражнение. Както въжеше за страничното рамо, така въжи и за задното рамо. Концентрирайте се върху тази форма, наблегнете на контракцията и ще видите невероятни резултати. А сега е време да пристъпиме към любимият на всички мускул, а именно бицепсът за него, както и за трицепсът, ще изпълняваме по две упражнения в 6 серии общо. Първото упражнение, което съм ви подготвил е бицепсово сгъване с крив лост. Сериите са 3, а повторенията са между 8 и 12. На това упражнение наистина се опитайте да прогресирате. На последните повторения ви разрешавам да читнете малко, ако това ще ви донесе прогресът и ако това е единственият начин да издърпате тежеста. Така че тук читингът е позволен. Наистина това ще удари страхотно вашия бицепс, приятели, и ще донесе основната част от мускулната маса в него. Последното упражнение за бицепс, приятели, ще бъде бицепсово сгъване, но с кабел. Кабелът, приятели, осигурява едно постоянно напрежение в бицепса, така че тук ще направим отново 3 серии между 12 и 15 повторения, като ще се опитаме да усетиме максимално много бицепсът. Това е упражнение, на което не трябва да се стремим да слагаме много килограми. Даже напротив. Просто да се концентрираме върху стречинг частта на упражнението, върху контракцията, която ще изпитаме в бицепса, защото по този начин упражнението става максимално ефикасно. И. Отиваме към любимият ни на всички ден, петък, но за съжаление в петък ще се наложи да правите крака. Тренировката за крака приятели ще започваме с клек. 4 серии между 6 и 8 повторения. Разберете, че клека е краля на всички упражнения, така че той наистина ще донесе огромни резултати в краката. Ето може да видите моята трансформация на моите крака, като успях да вдигна клека си с общо 130 кг за тези 5 години и виждате, че краката ми са се оголемили изключително много. И сяло на клека го дължа това, така че 4 серии между 6 и 8 повторения, давайте си зор и прогресирайте на това упражнение. Важно е, както ви обясних, лежанката, набиранията и клекът. Това са упражненията, които са най-най-важни за вас като трениращи. Следващото упражнение, с което продължаваме е 4 серии между 8 и 12 повторения на румънска мъртва тяга. Румънската мъртва тяга, приятели, наистина ще помогне за развитието на вашето задно бедро. Ще усетите много добър стреч, наистина напрежение и в кръста ще има, обаче това е едно страхотно упражнение за изграждане на задното бедро, така че не го пропускайте. Аз лично съм го скипвал доста през годините и поради това в момента съм с доста изоставащи задни бедра. Така че не правете моята грешка и изпълнявайте румънската мъртва тяга. Следващото уникално упражнение, с което продължаваме, е лек преса три серии между 8 и 12 повторения, приятели. Лек пресата смея да твърда, че е едно мое любимо упражнение, защото на нея може да се концентрирам върху усещането на квадрицепса и да използвам огромни килограми. Наистина това е упражнението, на което може да сложите 5-600 кг в края на вашата тренировъчна кариера и да си ги правите без проблем. Мускулът се усеща изключително добре, а шансът за контузия е сравнително по-малък, отколкото на клека, защото сте в една доста-доста по-удобна позиция. Така че, на мен лично това ми е едно от любимите упражнения и съм слагал изключително много килограми за него, а и ще помогне за развитието на вашето задно бедро и на вашето дупе. Така че тези три упражнения, които видяхте до момента, наистина са страшно полезни за вашите крака и ме разберете. Те ще донесат 75% от развитието на вашите квадрицепси и на вашите задни бедра. Сега, приятели, е време да преминем към по-изолираната част от тази тренировка, а именно сгъване за задно бедро и разгъване за предно бедро. Тези две упражнения са като брат и сестра. Може да ги правите заедно, като ги редувате, една серия сгъване за задно бедро, другата серия разгъване за предно бедро. И от двете упражнения ще бъдат изпълнявани 3 серии между 12 и 15 повторения. Наистина трябва да се концентрирате върху формата на тези две упражнения, защото тях трябва да усещате максимално добре. Искам уникална контракция, докато ги правите. Искам да правите паузи в най-горната част. Искам да пускате по-бавно ексцентричните части, защото по този начин вие ще усетите максимално много вашите крака да работят и това ще донесе максимални резултати на вас и вашите крака. Така че концентрирайте се върху формата на тези две упражнения и те ще ви се отплатят наистина много добре. Шансът за контузия при тях е много малък. Така че давайте си максимално зор, докато ги изпълнявате. В края на тази тренировка ще направим мускулни групи, които едва ли правите по принцип. Така че първото упражнение, което ще направим е повдигане за прасец в 3 серии, между 12 и 15 повторения. Като това упражнение ще го изпълняваме изправени. Защо наблягам на това? Ами защото следващото упражнение ще бъде повдигане за прасец, обаче седнали на машина. Като отново ще изпълнявате 3 серии между 12 и 15 повторения. Разберете, че прасецът не е толкова важна мускулна група, обаче е доста красиво, когато имате голям прасец. Така че опитайте се, поне се опитайте да го правите и да не го скипвате, пък ще видите дали ще има резултати. Наистина, и аз не мога да ви кажа дали прасец расте или не, дали е ген или не, но оставям на вас да разберете. Тези две упражнения за прасец би трябвало да бъдат абсолютно достатъчни за добра хипертрофия в него. А тази тренировка завършваме с три серии между 12 и 15 повторения повдигания за корем. Така че, приятели, това са опционални упражнения. Наистина, ако ви мързи да ги правите не ги правете, аз лично понякога ги скипвам, понякога много ме мързи да правя корем и прасец, така че ако вие имате време и имате желание, правете тези упражнения. Но при тях прогресът е бавен и муден, така че доверете ми се, ако ги скипнете, няма да загубите много. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Не забравяйте, че аз предлагам Платени тренировъчни програми, ако ми пишете на лично съобщение в Инстаграм. Наистина вече нямам времето да ги правя безплатни, така че ако вие искате специфично от мен тренировъчна програма, може да ми пишете в Instagram, но да знаете, няма да бъде безплатно. От сега ви предупреждавам. Смятам, че трансформацията ми не е лоша и имам опита и знанието да създам перфектната тренировъчна програма за вас по вашите нужди. Така че ще има и периодизация в тренировъчните програми, така че ще има как не просто да виждате кои упражнения да изпълнявате, а ще има и начин по който да прогресирате на тях, за да видите максимален мускулен растеж. Надявам се видеото да ви е харесало, оставете му по един лайк и ще се видиме в следващия видеоклип. Чао!